запали се, неднъж право пукна. Наеднъж? Да. А никой е возило или пушило? Не, нищо. И аз слушнах само те пука, излизах и гледам насред краища. Чат почна и додех се яви горе да се качих да ямка, слегнах, он горе ще право. Отнатре ще изпукнал, само чешкото изгледа. А що е, гаража ли е това? Гражи. На На суда, да. Имате струя сега тук? Не. Струята прекината? Не. Запали си жиците. На струята запали жиците, викам и ги изключи и изгледа струята и я вие на дистрибуцията. Страшно ли беше? Да. Да, аз още се тресвам, не можем да се. Грозно.